Интензивните валежи през лятото очаквано се отразиха върху качеството на пшеницата от тази годишната реколта. От 6 милиона тона през миналата година, сега добивът ще бъде около 5 милиона. Заради това покълване на зърното на житния клас се наложи дори земеделските стопани да инвестират допълнително в сушене на зърното. Около 50% от реколтата тази година е с наблюдение на такова явление. Тази година очакванията ни са за около 20%+ понижение, което горе-долу ще бъде в рамките на около 5 милиона тона. 350 лева на тона е изкупната цена на хлебната пшеница в момента. Комбинацията от капризите на времето, по-високите цени на електроенергията и природния газ, както и повишаването на цената на пшеницата в международен мащаб, най-вероятно ще доведат до скок в цената на хляба, прогнозират браншовите организации. Тренда на енергийните и транспортни разходи е с постоянно покачваща се посока и това не са разходи, които хлебопроизводителите могат да преглътнат за своя сметка, защото цените са толкова изпилени и конкуренцията е толкова дива, че не е възможно един хлебопроизводител, ако поддържа добро качество и асортимент и работи на светло, да задържи и да поеме за своя сметка тази нарастваща тенденция. В дългосрочен план, ако продължи тази възходяща тенденция на покачване на цените, не можем да изключим възможността от повишаване на цената на хляба. Иначе 10 000 декара с зърно са напълно унищожени, сочат данните на Земеделското министерство. Оттам обявиха, че ще компенсират загубите на стопаните. Държавата ще възстанови разходите, които са направили земеделските производители, не само за пшеницата, а въобще по принцип, на 80% от разходите, които сте са направили. Държавната помощ ще бъде изплатена в началото на следващата година. А дали ще ядем по-скъп хляб и от кога? Предстои да разберем. Не е ясно също и с колко евентуално ще се вдигне цената на насъщния.